В днешният епизод тракийският бог Дионис Загрей и формиралият се култ около него ще пристигнат в древна Месопотамия. Страна дом на древен народ с могъщи стари божества и развита култура. Това ще бъде първото истинско изпитание пред младият бог, изпитание, което може да му коства живота и да прекърши в зародиш светлото му бъдеще, предсказано от тракийските оракули. Останете с нас, за да видим заедно какви следи е оставил след себе си Дионис и какви тайни са вплетени в корените на времето. Считайте този епизод за директно продължение на предния. Ако все още не сте го гледали, горещо ви препоръчвам първо него, а след това да се върнете на този. Нека сега да се потопим в днешният разказ. Трудно бихме могли да говорим за Месопотамия, без да споменем, че тази страна се счита за люлката на древната цивилизация и шумерските царе и божества предшестват много от познатите ни други народи. Месопотамия означава буквално земя между реките, а реките са Тигър и Ефрат. Идвайки от към Египет, Дионис и неговото цветно шествие трябва да преминат река Тигър, една от най-големите и бурни реки в региона. Най-разпространеният мит гласи, че Зевсовият син запява, а вятърът понася словата му към гъстата джунгла на отсрещния бряг. Не след дълго от тъмнината й излизат един подир друг леопарди, пантери и лъвове. Животните се подчиняват на величието на младия бог, като изграждат жив мост с телата си. Потерята преминава внимателно и благополучно. Когато и последният поклонник преминава, Дионис погалва първият лъв по гривата и животните се разпръсват. Това подчертава неговата власт над природата и символизира контрола над инстинктите и дивите сили. Божественото преминаване не остава незабелязано. Местните овчари стават свидетели на събитието, като изгубили ума и дума от видяното, тичат към града да съобщят. Дионис заварва Месопотамия в един период на разединение, като три царства се борят за надмощие над останалите, а жреческите култове търсят своето място в духовната и светската иерархия. Едно обаче обединява всички до тогава враждуващи, и то е, че задаващият се чужденец е нежелан. Така местните владетели и духовници изграждат мнението си за тракийския бог още преди той да е пристигнал при тях. Откакто Дионис напуснал Египет, той бил някак променен. Неговата същност била разтърсена от божествената лудост, внушена му от Хера, но в същото време срещата с Озирис и полученото знание в Египет го направило още по-могъщ и способен. Тази нова, по-дълбока личност на Дионис Загрей носела със себе си не само обаянието на виното и екстаза, но и загадъчната сила на прераждането и духовното извисяване. Неговото шествие по света сега носело посланието за преминаване през страданията и освобождението на душата. Всяка лудост, която съпътствала пътешествията му, била предизвикана от онова безумие, което Хера му налагала, но с времето той научил да използва това безумие не за разхищение и пошлост, а за духовно освобождаване. В Дионисиевото царство душите не умирали, те се прераждали и чрез тези цикли на прераждане човекът можел да се слее с божеството, да стане едно с него. Това извисявало хората до състояние на почти равно на боговете, което, разбира се, не се понравило на голяма част от божествените представители. След дълго пътешествие през безброй земи, Дионис Загрей със своите вакханти, нимфи и сатири прекосил пустините на Месопотамия, за да открие нови земи, които да възприемат неговия култ на духовно възраждане и душевна свобода. Тези земи, които били завладени от властта на старите божества и техните ритуали, не знаели нищо за тази нова форма на богопоклонение, която нарушавала не само физическите, но и духовните норми.
Царете на Месопотамия, които били твърдо стъпили в древните религиозни традиции, започнали да чуват от своите поданици, че нещо ново и странно се задава. Царят на Вавилон, Набонид, който издигал култа към бога Син, и цар Ашурбанипал със своята страст за победа и контрол, не може ли да понесат идеята, че нещо толкова разрушително, като този нов култ, може да се разпространи сред техните народи. Тримата царе се събрали в тайната зала на съвета и обсъдили как да се справят с този нов и непознат враг. Цар Набонид подел: той не само причинява безредици и срам, но застрашава и нашата душа. Това, което той проповядва, е богохулство и разврат. Асирският цар Ашурбанипал го подкрепил: няма да позволим на този самозванец да разруши нашите вековни традиции. Ние ще го спрем с огън и меч, както сме спрели всяка чужда заплаха. Но цар Урук, всеизвестен миротворец и мъдрец, предложил друг подход. Нека посрещнем чужденеца не с оръжие, а с търпение. Може би този нов култ носи нещо повече от външната му лудост. Нека разберем какво стои зад него. Когато Дионис Загрей пристигнал в Месопотамия, той не бил обикновеният веселяк, който хората очаквали да идва с песен на уста и с чаша в ръка. Този нов Дионис носил със себе си не само гръмки празници и щастие, но и онова необяснимо чувство, което карало всеки човек да погледне към собствената си душа. Във въздуха се носела не само миризма на вино, а и на нещо по-дълбоко, по-таинствено, като че ли всяка капка вино носела вътрешен смисъл и път към духовното възраждане. Жреците на местните божества, облечени в своите тежки роби, разтревожени от непознатото идващо шествие, започнали да изричат заклинания и молитви към своите божества за помощ, но всяко слово се срещало с тишина, сякаш самите богове мълчали и следели с затаен дъх събитията. Дионис Загрей не отговорил на техните заклинания с ярост. Той повдигнал ръка и разказал на всички, че на земята не е важно само да се следва редът на старите закони, а да се намери свобода в душата, да се достигне до божественото чрез прераждане и да се изживее истинската същност на съществуването. Аз съм Дионис Загрей и моето шествие не е просто пиршество. Това е пътят към свободата на душата. Тези, които се свържат с мен, няма да умрат. Те ще се преродят и ще се слеят с боговете. Заявил той с поглед, който пронизвал сърцата на тези, които го чули. Противопоставянето на културите било още по-ясно, когато цар Набонид напомнил, че традиционната напитка на Месопотамия е бирата и е много по-достойна за почет от Дионисовото вино. Виното е за безумците, казал той. Бирата е напитката на силните и мъдрите. Тя е в основата на нашето благополучие и блаженост, изрекал той с гордост. Дионис Загрей се усмихнал и отвърнал. Виното е не само напитка, а път към вътрешното състояние на душата. То е за тези, които искат да видят отвъд обичайното, за тези, които не се страхуват да предизвикват ограниченията на ума. Заинтригуван от тази нова гледна точка, мъдрият цар Урук приел Загрей и последователите му с уважение. Местните хора все повече се припознавали в убежденията на Дионис, тъй като неговите проповеди били насочени именно към тях. Те учили на противопоставяне на изградените порядки и норми, на свобода, физическа и духовна, на впускане на душата по течението на емоцията и любовта. Това контрастирало с консервативното религиозно учение до тогава. Вавилон, един от най-големите културни центрове в древността, пръв възприел масово тракийското учение. Цар Набонид бил неспособен да удържи разпространяващият се култ и решил да вземе крупни мерки. Той напуснал Вавилон и отишъл със свитата си да иска помощ от съседна Асирия и цар Ашурбанипал. Скоро конфликтът излязъл извън контрол. Набонид и Ашурбанипал, решени да спрат влиянието на Дионис, повели армиите си срещу него.
С хиляди войници, които били подготвени да унищожат култа, те нападнали движещото се шествие веднага след като то било напуснало пределите на Вавилон. Залетели огнени стрели и бойни викове заглушили смеха и песента на медеите. Боговете имали уговорка да не се месят пряко в смъртни дела, но Зевс наблюдавал любимия си син и когато една добре насочена стрела от асирски воин летяла право към гърдите на Дионис, той я отклонил в последният момент. Тракийският бог разбрал, че блага дума само не би спасила последователите му от жестокостта на нападателите. Дионис Загрей не бил просто бог на лудостта и веселието. Той бил господар на прераждането, властелин на природата и наследник на олимпийския трон. И когато армията на царете нападнала, тя се сблъскала с същността на нещо, което не можело да бъде победено чрез сила. Всяко оръжие, всяко копие се разтапяло в земята, а войните падали в екстаз, неспособни да контролират себе си. Те започвали да танцуват и пеят, пренебрегвайки всякакви заповеди. Първите бойни редове дори се обърнали срещу другарите си, посичайки тези, които устоели на божествената магия. Красивите и пишни медеи продължавали да танцуват насред гротеската гледка на обезумели асирийци, биещи се помежду си. Царете не можели да проумеят как губят битката и побягнали, щом били подгонени от собствените си поддръжници. Дионис отговорил на насилието и спечелил битката, като подчинил агресорите и напоил полетата с кръвта им. Но войната не била спечелена с сила, а с сърцата на хората, изпълнени с ново разбиране. Месопотамия не била победена от Дионис, тя била преродена. След като победил враговете си и умножил последователите си, Дионис се отдал на среща с шумерските божества. В храма на Енки, бога на водата и мъдростта, той открил, че божествата на Месопотамия не се противопоставят на неговите идеи, а дори започнали да ги възприемат. Тези божества осъзнали, че неговият култ предлага не само физическо освобождение, но и духовно възраждане, което било чуждо на тяхната традиция. Жреците започнали да смесват бира и вино в своите ритуали, признавайки божествения произход на тракийският гроздов сок. Загрей проповядвал, че истинският път към боговете не е този, който води през закони и ритуали, а този, който чрез философия усъвършенства душата. Следата, която Дионис оставил, била дълбока, не само в сърцата на хората, но и в самата култура на Месопотамия. Той научи от тези земи да гледат на живота не само като поредица от страдания и изпитания, но като на пътуване към божественото възраждане, което не познава смъртта. В следващият епизод Дионис ще се отправи към границите на тогавашния свят, далечната земя на Индия, богата на култура и духовност. Там той ще срещне опозиция както от хора, така и от могъщи местни богове. Огромно предизвикателство, което или ще въздигне, или ще унищожи бързо развиващият се тракийски култ. Съдбата на Дионис е заложена на карта, а отговора се крие в корените на времето.